Найлок и Казанунда се върнаха смълчани през пещерата към стълбата. Едва когато вдишаха въздуха отвън, джуджето отрони. А стига, бе. Чак тук се надушва, съгласи се вещицата. Мъжкарско леговище. Не, друго ме същиса, той е страхотно. Той е по-умен от нея. Или по-мързелив ще изчака. Но той беше. Могат да бъдат каквито си щат в очите ни, обясни Леля. Виждаме облика, който сами сме им дали. Тя пусна скалата да се намести и си изтупа ръцете. Но защо си мислите, че ще поиска да я спре? Е, той е съпруг в края на краищата. Не може да я понася. Модерни отношения, тъй да се каже. И какво изчаква според вас? Попита Казанунда, озъртайки се за още елфи наоколо. Сигурно сам се сещаш, махна с ръка Леля. Чака да надживее всичкото желязо, книги, механизми, университети, четене и останалото. Нали разбираш, той си мисли, че е преходно. И все някой ден ще свърши, а хората ще вдигнат очи към хълма по залез и ще видят него. Казанунда се усети, че неволно поглежда към въображаемия залез и си представи огромната фигура на фона на пламтящото небе. Някой ден ще се върне, тихо промълви Леля. Когато дори желязото в главата ръждяса. Казанунда наклони глава на една страна. Не може да прекараш почти целия си живот сред представителите на друг разумен вид, без да вникнеш в безмълвния език на телата им, особено ако е толкова изразителен. Няма да съжалявате прекалено, нали? Кой, аз ли? Хич не искам да се връщат. Те са лукави, жестоки и нагли паразити, никому за нищо не са потребни. Да се хванем ли на бас за половин долар? Лейлок изведнъж се подразни. Я не ме зяпай тъй. Есме е права. Разбира се, че е права. Не бива отново да пускаме елфите. Логично е. Есме е нисичката, така ли? Ха не. Есме е високата с особения нос. Познаваш я. Вярно си е. Нисичката е маград. Тя е добра душица, ама пада малко мекушава. Вплита цветя в косата си и вярва в песните. Като си помисля, сигурно мигом се е отнесла да танцува с елфите. Нови съмнения се вмъкваха в живота на Маград. Например, за арбалета. Той е много практично и полезно оръжие. Измислен е, за да осигури бързина, удобство и смъртоносна сила на неопитните бойци. Предназначен е обаче да стреля веднъж в ръцете на човек, който после ще се прикрие някъде, за да го презареди. Иначе арбалетът се превръща в парчета метал и дърво, стъкмени с малко тетива. Чудеше се и за меча. Колкото и скептично да бе настроен Шон, Маград поне на теория знаеше как се използва меч. Опитваш се да го натикаш с енергично движение на ръката в тялото на неприятеля, който пък се старае да ти попречи. За по-нататък не беше особено уверена. Надяваше се, че поне дават право на втори опит. Двумеше се и за бронята си. Шлемът и нагръдникът ти вдъхваха увереност, но останалото беше плетено от метални брънки. А както знаеше и Шонок, от гледната точка на стрелец с лък плетената броня е само множество хлабаво свързани дупки. Гневът не гаснеше у нея, чистата ярост още разгаряше в душата й. Но не можеше да пренебрегне факта, че тази душа е насред Маград Чеснова, старата мама на околията, каквато май щеше да си остане и занапред. Не се мяркаха елфи из града, затова покличеше къде са се отбивали. Врати висяха накриво сякаш от тук бе минал Чингис Коен. Пое към камъните. Пътеката й се стори много по-широка от преди. Копитата и колелата я бяха поразровили на отиване, а навръщане бягащите хора я бяха превърнали в тресавище. Знаеше, че я наблюдават. Почти олекна, когато трима елфи излязоха изпод клоните на дърветата още преди замъкът да се е скрил от погледа й. Онзи посредата се ухили. Добър вечер, момиче. Името ми е Лорд Ланкин и преди да ми говориш, ще направиш реверанс. Тонът му подсказваше, че не съществува никаква възможност тя да се възпротиви. И мускулите й вече се подчиняваха. Но Инци не би го послушала. Впрочем аз съм почти кралица тук, отбеляза тя. За пръв път гледаше елф в лицето при обстоятелства, които й позволяваха да забелязва подробности. В момента този имаше високи скули и носеше косата си вързана на опашка. Бе покрил тялото си с всякакви парченца плат, дантели и кожа, явно подтикнат от убеждението, че на елфа всичко му приляга. Той леко смръщи съвършения си нос. Има само една кралица в Лангър. Не си ти, това е ясно. Маград направи опит да се съсредоточи. И къде е тя в такъв случай?
Другите двама опънаха лъковете си и се прицелиха в нея. Търсиш кралицата ли? Тогава ще те заведем при нея, заяви Ланкин. Ако ти, госпожице, се каниш да използваш гнусния си железен лък, да те осведомя, че имаме още стрелци по дърветата. От едната страна на пътеката нещо наистина прошумоля в листака, но последва тежко тупване. Елфите видимо се посмутиха. Махнете се от пътя ми, нареди Маград. Струва ми се, че се заблуждаваш жестоко, усмихна се още по-озъбено елфът, но тутък си посърна, щом негов съратник плесна на земята от другата страна на пътеката. Видяхме те още когато тръгна насам, продължи той. Смелата девойка потегли да спаси любимия си. О, колко романтично! Хванете я! Сянка се надигна зад двамата елфи с лъковете, сграбчи главите им и ги блъсна една в друга. После прекрачи над телата и когато Ланкин се обърна, му заби такова круше, че го запрати в дънера на близкото дърво. Маград извади меча си от ножницата. Каквото и да беше това същество, изглеждаше пострашно от елфите. Беше кално и космато, приличаше на трол по телосложение, а ръката, с която посегна към оглавника на коня, сякаш се проточи от безкрая. Тя вдигна меча. Лук! Свалете меча, госпожице, моля ви! Гласът прозвуча някъде зад гърба й, но беше човешки и тревожен. Елфите никога не говореха неспокойно. Вие кои сте? Попита тя, без да се обърне чудовището пред нея се ухили и жълтите му зъби лъснаха. Аз съм Пондър Стивънс. Магьосник. И той е магьосник. Не носи никакви дрехи. Ако желаете, ще го убедя да се изкъпе за Бърбори Пондър с намек за истерия в гласа. След това винаги облича стар зелен халат. Маград се поотпусна. Човек, който говореше така, не можеше да бъде заплаха за никого, освен за себе си. И на чия страна сте, господин Магьоснико? Колцина от тях са тук. Лук. Когато сляза от коня, предупреди Маград, той ще препусне. Бихте ли помолил своя приятел да пусне оглавника? Иначе ще пострада. Лук. Хм. Не ми се струва много вероятно. Маград се плъзна от седлото. Щом на коня му олекна от липсата на желязо, мигом препусна. Измина около 2 метра. Лук. Жребецът се мъчеше да стане. Маград примига. Той е малко ядосен в момента, обясни Пондър. Един от елфите. Заби стрела в него. Но те веднага подчиняват хората по този начин. Той не е човек. Лук. Исках да кажа в генетичния смисъл. Маград бе срещала магьосници и преди. Случваше се някой от тях да посети Ланкър, но не се застояваше. Нещо в присъствието на баба Вихронарав ги подтикваше да продължат по пътя си. Не изглеждаха като Пондър Стивънс. Бе загубил по-голямата част от робата си, а от шапката бе останала само периферията. На оплесканото скалице изпъкваше пъстър отлук над едното око. Те ли ви сториха това? Кълта и скъсаните дрехи са заради. Нали се сещате, гората? И се натъкнахме на Лук. И прегазихме елфи няколко пъти. А иначе библиотекарят ме фрасна. Лук. И добре, че го направи, добави Пондър. Просна ме в несвяст. Иначе щях да бъда като другите. Лошо предчувствие за продължението на този разговор обзе Маград. Кои други? Троснато попита тя. Вие сама ли сте тук? Кои други? Имате ли представа какво се случи? Маград си спомни замъка и града. Бих се осмелила да предположа. Пондър врътна глава. Още по-лошо е, отколкото си мислите. Кои други? Настоя тя. Според мен несъмнено имаше пробив между континуумите и съм сигурен, че се наблюдава разлика между енергийните им равнища. Но кои други? Натърти Маград. Пондър Стивънс се озърташе нервно към рата наоколо. Да се махнем от пътеката. Наблизо има много елфи. Той изчезна в шубраците. Маград го последва и стигна до още един магьосник, подпрян на дърво както се опира стълба. Огромна усмивка набръчкваше лицето му. Ковчежникът, представи го Пондър. Струва ми се, че прекалихме с хапчетата от сушени жаби. Повиши глас. Как? Сте? Господине? О, ще хапна още мъничко от печената невестулка, ако нямате нищо против, отвърна ковчежникът, хилейки се весело на въздуха. Защо е толкова вдървен? Очуди се Маград. Смятаме, че това е някакво странично въздействие.
Не можете ли да му помогнете? И да нямаме по какво да минаваме над поточетата. Елай утре, пекарю, но го донеси по-хрускав. Обади се ковчежникът. Освен това изглежда напълно щастлив, отбеляза Пондър. Вие воин ли сте, госпожице? Моля. Е, питам заради бронята и останалото. Маград сведе поглед. Още стискаше дръжката на меча. Шлемът все се смъкваше напред върху очите й, но тя го бе подплатила с парцал от сватбената рокля. Аз? Да, именно. Такава съм. Несъмнено. Да. Тук сте за сватбата, предполагам. Като нас. Правилно. Определено съм тук за сватбата. Вярно. Тя хвана по-удобно меча. Сега ми разкажете какво се случи. И отделете повече внимание на участта на другите. Ами. Пондър разсеяно хвана края на разкъсаната си роба и започна да го усуква. Всички отидохме да гледаме представлението. Пиеса. Сещате се, нали? Актьорска игра. И беше много смешно. Имаше едни селендури с огромни ботуши и сламени перуки. Суетяха се и играеха господари и господарки, но всичко объркваха. Наистина много смешно. Ковчежникът им се смя до насита. Е, трябва да призная, че той се смее, ако види скали и дървета. Но всички се забавляваха. И тогава. Тогава. Искам да знам всичко, подкани го Маград. Е. Ами. Имаше нещо, което май не си спомням добре. Стори ми се, че е заради играта на онези хора. Тоест, изведнъж. Изведнъж всичко започна да ми изглежда истинско. Разбирате ли за какво говоря? Не. Имаше един тип с червен нос и криви крака, той играеше кралицата на приказния народ или подобна особа и макар пак да си беше същият, внезапно. Всичко ми се стори. Всичко около мен изчезна, останаха само актьорите. И го имаше онзи хълм. Тоест, сигурно са били много способни, защото наистина повярвах. Май помня как по едно време някой ни помоли да ръкопляскаме. И всичко беше много странно, чуваше се пеене, беше прекрасно и... Лук. После библиотекарят ме фрасна, простодушно завърши Пондър. Защо? Най-добре е самият той да ви обясни. Лук-лук-ик. Лук-лук. Кашляй, Джулия. Край на голяя. Възкликна ковчежникът. Не разбрах какво каза библиотекарят, заяви Маград. Всички сме присъствали на проби между различните измерения, зае се да превежда Пондър. Причинен от вярата. Представлението било последната дреболия, която отворила прохода. Наблизо сигурно е имало много крехка област на неустойчивост. Трудно е да се опише, но ако имате гумен лист и уловни тежести, бих могъл да ви покажа. Опитвате се да ми внушите, че онези твари съществуват, защото хората вярват в тях. О, не. Допускам, че те и без това си съществуват. Но са тук, защото хората вярват в тях тук. Лук. Библиотекарът побягнал и ни отнесъл, а те пуснали стрела по него. Иик. Само го засърбяло. Лук. Обикновено е кротък като агънце. Наистина? Лук. Но не понася елфи. Миризмата им е сбъркана. Ноздрите на библиотекаря се разшириха. Маград не знаеше почти нищо за джунглите, но си представи човекоподобните по дърветата, които са надушили вонята на тигър. Не би им хрумнало да се възхищават на гладката козина или блестящите очи, защото твърде ясно виждат зъбите в устата. Да, би трябвало да е така. Джуджетата и троловете също ги мразят. Но не вярвам, че ги ненавиждат по-силно от мен. Не можете да се биете с всички, увери я Пондър. Дойдоха на тълпи. Има и летящи. Библиотекарят каза, че накарали хората да отнесат паднали дървета и разни други неща на хълма, за да повалят онези камъни. Нали ги знаете? Искали махнат камъните. Не знам с какво им пречат. Видяхте ли вещици на представлението? Попита Маград. Вещици, вещици. Замънка Пондър. Непременно щяхте да ги забележите, добави Маград. Би трябвало да имало една клющава, която пронизва с поглед всички наоколо, и една ниска и пълна, която шумно чупи орехи и често се кикоти. И би трябвало да си говорят громогласно. Двете носят високи островърхи шапки. Не ми се вярва да съм ги виждал. Значи не са били там, отсъди Маград. Най-важното за вещицата е да се забелязва. За малко да добави, че никога не я е бивало в това, но се въздържа. Аз отивам там.
Имате нужда от цяла армия, госпожице. Всъщност, още сега щяхте да загазите, ако библиотекарът не се беше покатерил на дърветата. Но аз не разполагам с армия. Значи се налага да опитам сама, нали? Този път Маград успя да пришпори коня в галоп. Пондаря изпрати с поглед. Право да ти кажа, за всичко са виновни народните песни, сподели той с нощта. Лук. Ще я убият, и още как. Лук. Здрасти, господин Саксия, искам две халби с мьорки, ако обичаш. Разбира се, може би такава е съдбата или както там се наричаше. Лук. Хилядолетна лапа и скариди. Пондър Стибънс придоби засрамен вид. Някой иска ли да тръгнем с нея? Лук. Ау, гледай го какво направи с големия си часовник. Това дали беше? Лук. Не питам теб, а него. Скок под скок, ето го и нашето жиле. Май може да се смята зада, неохотно прецени Пондър. Лук. Имам си чудесно ново елече. Само да не забравяме, подхвана Пондър, че гробищата са претъпкани с хора, които са се втурвали напред храбро, но неразумно. Лук. Какво каза той? Попита ковчежникът, минаващ в момента през действителността на път за някое друго място. Според мен каза, без друго гробищата се претъпкват рано или късно. Ох, да му се не види. Да вървим. О, да, подкрепи го ковчежникът. Пъхни пръстчета в ръкавичките, господин Боцман. Уф, би ли млъкнал? Маград скочи от седлото и пусна коня. Знаеше, че е близо до танцорите. В небето играеше пъстро сияние. Как и се искаше да се прибере у дома. Тук въздухът беше студен, прекалено студен лятна нощ. Маград крачеше напред, а около нея снежинките се въртяха с ветреца и се стапяха в дъждовни капки. Ритка ли се материализира в замъка и се вкопчи в една колона, докато си поеме дъх. След трансмиграцията пред очите му винаги подскачаха сини петънца. Никой не му обърна внимание. В замъка цареше бъркотия. Не всички се бяха разбягали по къщите си. През последните хилядолетия неведнъж армии бяха нахлували фланкари пред ставата за дебелите сигурни стени на замъка направо се бе вдълбала в народната памет. Тичай в замъка. Затова в момента побираше почти цялото население на малката страна. Ритка ли примига? Наоколо се щураха хора, на които пламенно говореше нисък младеж в хлабаво увиснала ризница и с ръка в превръзка през врата. Май само той се опитваше да овладее положението. Щом се увери, че ще се задържи на краката си, Ритка ли го доближи. Какво става, млади? Запъна се тъкмо, когато Шонок го погледна. Ах, тая лукава дяволица! Възкликна Ритка ли. Върви го вземи, а? Аз налапах кукичката. Дори ако мога пак да направя номера, не знам къде бяхме. Господине! Очудено се обади Шон. Ритка ли тръсна глава. Та какво става все пак? Не знам. Завайка се Шон яха да се разплаче. Като гледам, нападнаха ни елфи. Ама каквото и да чувам, не схващам. Някак са се промъкнали, докато е траяло представлението. Или е било иначе. Ритка ли огледа оплашените суетящи се хора. А госпожица Маград тръгна да се бие с тях сама. Коя е госпожица Маград? Озадачи се Ритка ли. Тя ще става кралица. Младоженката? Не знаете ли? Маград Чеснова? Умът на архиканцлера смилаше фактите само един по един. И защо я отпрашила? Те са пленили краля. А знаеш ли, че хванаха и Есме Вихронарав? Какво, и баба Вихронарав ли? Върнах се тук, за да я спася, обясни Ритка ли и проумя, че думите му прозвучаха или идиотски, или страхливо. Шон обаче беше прекалено разстроен, за да забележи. Дано не са се захванали да съберат всички вещици. Щото трябва да спипат и моето мамче, за да си попълнят колекцията. А, още не са ме сгащили, вметна Леля Ок зад гърба му. Мамо, ти как влезе? На метла. Я изкарай хора с лъкове на покрива. Щом аз влязох оттам, може и други да ни навестят. Мамо, какво ще правим? Навсякъде се шматкат цели банди елфи, промърмори Леля, а над танцорите се е разгоряло едно сияние. Трябва да ги нападнем. Развика се каза Нунда, да опитат хладната стомана. Ей, симпатяга ето и джудже. Похвали го Ритка ли. Така те искам. Отивам да си взема арбалета. Твърде много са, сопна им се Леля. Мамо, баба и госпожица Маград са там, осведоми я Шон.
Госпожица Маград май превъртя, навлече броня и отиде да се бие с всички тях. Но из хълмовете гъмжи от елфи, промълви Леля. Двойна порция ад с десерт от още дяволи. Сигурна смърт. Смъртта поначало си е сигурна, напомни Риткали. Понето и не може да му се отрече на смърт, можеш да разчиташ на него. Нямаме никакъв шанс, възрази Леля. Всъщност имаме поне един шанс, заинати се Риткали. Не ги проумявам тия щуроти и законти на умите, но от приказките на младия Стибън си излиза, че всичко трябва да се случи все някъде. Е, ясно ви е, че би могло да се случи и тук. Ако ще и шансът да е едно на милион, госпожо. А, бива, одобри Леля, ама както аз го разбирам, на всеки Риткали, оцелял в бъркотията тая нощ, ще се паднат 999.999 умрели, нали? Вярно е, но хич не ми пука за всички ония скапаняци. Нека сами се погрижат за себе си. Така им се пада, като не ме канят на сватбите си. Какво? А, нищо, нищо. Шон направо подскачаше от крак на крак. Мамо, длъжни сме да се бием с тях. Я ги виж хората. Сряза голей лок. Влачат се като пребити кучета, подгизнали са знаят какво става. Той не ти е армия. Мамо, мамо, мамо. Какво има пък сега? Ще ги надъхам, мамо. Тъй се прави, преди войските да влязат в битката. Чел съм книги. Изправяш се пред най-жалката сган, дръпващ им подходяща реч, надъхваш ги и се превръщат в страховита бойна сила. Да, като ги гледам, страх ме хваща, истина е. Не, мамо, те освирепяват. Лейлок отново огледа стотината ланкърски поданици. Хич не ги виждаше как ще се сбият с когото и да било. Шон, ти сериозно ли си проучил как се правят тия неща? Мамо, от 5 години събирам всички броеве на лъкове и амуниции, укория той. Е, опитай, щом се надяваш да успееш. Разтреперен от вълнение, Шон се качи на една маса. Извади меча си с здравата ръка и заудря с него по дъските, докато тълпата се смълча. И той произнесе вдъхновяващо слово. Съобщи, че техният крал е бил пленен, а евентуалната им кралица е тръгнала да го спасява. Напомни задълженията им като верноподаници. Изтъкна, че на други хора, които не присъстват, а се крият под леглата си в къщи, след величавата победа ще им се прииска и те да са били тук, вместо под горе посочените легла. Да, де, под леглата, дето е и сега ги спомена. Всъщност, дори е по-добре, че са се събрали малцина, защото така ще се падне по-голям процент от славата на оцеляла глава и, че в идните времена хората ще си спомнят този ден. Каква ли дата сме днес? И гордо ще показват белезите си. Е, поне оцелелите гордо показват белезите си и вероятно ще бъдат черпени. Посъветва всички да подражават на ланкърската възвратно-постъпателна лисица, както и да стегнат сухожилията си, но оставяйки ги достатъчно гъвкави, за да движат ръцете и краката си. Всъщност, сигурно е по-добре сега да ги поотпуснат, а да ги стегнат подходящо, когато му дойде времето. Натърти, че ланкър очаква от всеки да изпълни дълга си. Хм. Моля ви. Лейлок наруши спусналото се мълчание. Шон, те май обмислят словото ти. Защо не придружиш господин магиосника и да му помогнеш с арбалета? Тя кимна многозначително към стълбата. Шон се поколеба, но не задълго. Забеляза искриците в очите на майка си. Когато той излезе, Лейлок се качи на същата маса. Чуйте сега какво е положението. Ако излезете навън, може и да ви се изпречат елфи. Но останете ли, непременно ще ви се изпреча аз. Признавам, елфите са по-страшнички от мен. Ама аз съм упорита. Такачев нерешително вдигна ръка. Госпожо Ак. Кажи, Такачев. А по какво трябва да наподобяваме възвратно постъпателната лисица? Леля се почеса по ухото. Май си спомням. Задните и крака правят тъй, а в същото време предните правят ей тъй. Не, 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 възрази бакали над корни. Опашката и прави тъй, а краката, ей тъй. Той не е възвратно постъпателно движение, само обиколно, скастри го някой. Ти май я бъркаш с кръгло опашатия оцелот. Леля кимна. Е, значи се разбрахме. Чакайте, хич не съм убеден, че... Кажи, господин корни. Ох, ами. Добре, много добре, обобщи Леля, щом зърна върнали я сешон. Те так му казваха, моето момче, че словото ти ги е вдъхновило. Страхотно са се надъхали.
Леле. И предполагам, че са готови да те последват чак отвъд портите, Адови. Някой вдигна ръка. Госпожо Ак, и вие ли ще дойдете с нас? Ще се поразходя зад вас. О, тъй ли? Тогас ще стигнем поне до портите, Адови. Изумително, подхвърли каза Нунда на Леля, когато тълпата неохотно се запъти към оръжейната. Трябва само да знаеш как да подхванеш хората. Значи ще тръгнат, на където ги поведе някой Ак. Не е точно тъй, възрази Леля, но ако не си търсят белята, ще вървят, на където ги следва някой Ак. Маград подмина последните дървета и планинската ливада се ширна пред нея. Истинска вихрушка от облаци се въртеше над танцорите или поне над мястото, където стърча доскоро. В мъждукащата светлина успя да различи един-два камъка, проснати на хълма или търкулнати надолу. А самото възвишение сияеше. И нещо се объркваше с околността. Извиваше се там, където не би трябвало. Разстоянията не бяха наред. Маград си спомни една гравюра, пъхната вместо от беляска в стара книга от онези в къщата й. Показваше лицето на стара грозница, но при по-втренчен поглед се откриваше и главата на млада жена, нос се превръщаше в шия, вежда в огърлица. Виждаше се ту единият образ, ту другият. Подобно на всеки друг, Маград си кривеше очите до пълно оглупяване в желанието си да види и двата наведнъж. Сега местността пред нея се държеше по абсолютно същия начин. Хълмът едновременно беше и ширнала се заснежена пустош. Ланкар и земята на елфите се мъчеха да заемат едно и също място. Нахлуващата страна не се справяше особено добре. Ланкар се съпротивляваше. На границата между двете воюващи земи имаше кръг от шатри, подобно на преден пост върху нападнат вражески бряг. Бяха пъстри и ярки. Всичко у елфите е прекрасно, докато образът не се смени изведнъж и не погледнеш от другата страна. Нещо се мътеше. Неколци на елфи седяха на конете си, други извеждаха ездитните си животни измежду палатките. Май се канеха да потеглят. Кралицата седеше на импровизиран трон в шатрата си. Подпираше единия си лакът на облегалката, а пръстите поглаждаха замислено устните й. И други елфи седяха в полукръг наоколо, макар седяха да не е най-точната дума. Те се изтягаха. Елфите успяваха да се настанят удобно и върху опънато въже. Тук имаше повече дантели и кадифе, а по-малко пера, макар това да не означаваше, че в шатрата е събрана аристокрацията. Елфите като че носеха всичко, което им харесваше в момента, защото не се съмняваха, че изглеждат зашеметяващо. Звезда, звезда монасите от ордена на свежарите, чието малък, но изключителен манастир се е сгушил в наистина свежарска и закътена долина до подножието на Овнерог, подлагат новия послушник на изпитание. Въвеждат го в зала, пълна с всевъзможни дрехи, и му задават въпроса, синко, коя от тях е най-изискана? Правилният отговор гласи, която си избера. Всички се взираха в кралицата и отразяваха огледално настроенията й. Повтаряха усмивките й, а когато тя кажеше нещо смешно, според самата нея, те се засмиваха. В момента вниманието й беше насочено към баба Вихронрав. Какво става, стара жено? Не е лесно, а? Отвърна баба. Ама ти си мислеше, че ще е лесно, нали? Направила си малко магии, така ли? Нещо се бори срещу нас. Няма магии, отрече баба. Никакви. Само че твърде дълго ви нямаше. Нещата се променят. Земята вече принадлежи на хората. Не е възможно, заяви кралицата. Хората вземат. Те орат с желязо. Опустошават земята. Някои вършат и той, права си. А други връщат повече, отколкото са взели. Връщат обич. Пръстта се е просмукала в костите им. Те казват на земята каква е. Зато и са хората. Без тях Ланкър щеше да е само парче почва с малко зелени израстъци, дето нямаше да знаят, че са дървета. Събрани сме се в едно, госпожо, ние и земята. И тя вече не е само земя, ами страна. Досущ, като укротен и подкован кон, като дресирано куче. Всеки път, когато хората забиваха плуг в земята или пускаха семе в нея, те я отдалечаваха от вас. Нещата се променят. Веранс седеше до кралицата. Зениците му се бяха свили до точици. Слабата замръзнала усмивка го уподобяваше на ковчежника. Аха. Но когато се оженим, изрече кралицата, земята ще бъде принудена да ме приеме. Знам как сте си наредили живота. Да бъдеш крал не означава само да носиш корона. Кралят и страната са едно цяло. Кралят и кралицата – също. Аз ще бъда кралица.
Тя се усмихна на баба. От двете страни на вещицата имаше по един елф. Баба знаеше, че още един стои зад гърба й. Само да шавнеше без разрешение и щеше да умре. Но какво ще бъдеш ти, те първа ми предстои да реша, отрони кралицата. Вдигна своята изящно тънка рука и сви палеца и показалеца в кръг пред очите си. А сега насам идва някоя в броня, която не й, помярка, с меч, който не умее да върти, и брадва, която едва успява да отлепи от земята. Защото е много романтично, нали? Как се казва? Маград Чеснова. Тя е могъща заклинателка, предполагам. Познава билките. Кралицата се разсмя. Бих могла да я убия и от тук. Да, призна баба, но няма да е забавно, а? Разковничето е в унижението. Кралицата кимна. Знаеш ли, мислиш почти като елф. Скоро ще съмне, вметна баба. Ще бъде хубав ден. С ярка светлина. Но няма да се съмне на време. Кралицата се изправи. Озърна се за миг към крал Веранс и се промени. От червена роклята й стана сребриста, събра светлината на факлите като люспи на риба. Косата й се разпусна и придоби друга форма, потъмня до цвета на зряла пшеница. И сякаш лека вълничка плисна по лицето й, преди да изрече. Е, какво ще кажеш? Изглеждаше като Маград. Или както Маград си мечтаеше да изглежда, а може би такава я виждаше Веранс. Баба кимна. Като майсторка на безцеремонното гаднеене тутък си разпозна равна на себе си в кралицата. Значи такава ще и се представиш. Непременно. Но накрая. Не дай да я съжаляваш. Тя просто ще умре. А ти искаш ли да видиш каква можеше да бъдеш? Не. Толкова е лесно. Има и други времена в други светове. Бих могла да ти покажа истинската баба Вихронрав. Не. Сигурно е ужасно да знаеш, че нямаш приятели и никой няма да се натъжи, когато умреш, и никога не си докоснала ничие сърце. Да. Убедена съм, че си мислиш за това. В онези дълги вечери, когато никой не е около теб, но часовникът тик-така, а стаята е студена и тогава ти отваряш кутията, за да прочетеш. Кралицата махна успокояващо с ръка, когато баба понечи да се изтръгне от пазачите си. Не я убивайте. Тя е много по-забавна жива. Маград заби меча в кълта и хвана в ръце бойната брадва. От двете и страни гората сякаш напираше към пътеката. Елфите трябваше да минат от тук. Както изглеждаше, бяха стотици, а пък имаше една единствена Маград Чеснова. Тя знаеше, че хората са измислили героичното съотношение на силите. Песните, баладите, сказанията и поемите просто гъмжаха от истории как сам човек се изправя срещу огромен брой врагове и ги побеждава. Но сега започваше да проумява същината на проблема, наричаха ги песни, балади, сказания и поеми именно защото, направо казано, бяха далеч от истината. Като се замислеше, не успяваше да си припомни дори един подобен случай, съхранен в историята. В гората наблизо един елф вдигна лъка си, опъна тетивата и се прицели старателно. Зад него изпръщя съчка и той се обърна. Ковчежникът засия насреща му. Йо-хо-хо, вехто панталонче, протече мичовката. Елфът завъртя лъка към него. Два крака с хватателни пръсти се спуснаха олистака, сграбчиха го за раменете и се свиха рязко нагоре. Главата на елфа срещна с трясък дебел клон. Лук. Все напред. От другата страна на пътеката още един елф се прицели. И в този миг светът му се изплъзна. Ето какво е съзнанието на елфите. Има ги нормалните пет сетива, но всички са подчинени на шестото. В света на диска не са измислили отделна дума за тази сила, защото е прекалено слаба и на нея се натъкват само по-наблюдателните ковачи, като я наричат любовта на желязото. И морските штурмани биха могли да я открият, само че е далеч по-сигурно да определят посоките по постоянното магическо поле на диска. Все пак пчелите я усещат, но нали те усещат всичко? Гълъбите се ориентират по нея. И навсякъде из мултивселената елфите я използват, за да знаят точно къде се намират. На хората очевидно им е трудно вечно да се мотаят в неудобната география. Хората винаги са леко залутани. Това им е основно свойство. И то обяснява почти всичко за тях. Елфите никога не се лутат. Това им е основно свойство. И то обяснява почти всичко за тях. Елфите винаги заемат абсолютно определено място. Потоците от сребриста сила смътно очертават околността. Различните твари също излъчват по-малко от тази сила и така се открояват. Мускулите им преливат от силата, тя жужи в съзнанията им.
И онези, които я опознаят, могат дори четат мисли по миниатюрните изменения в потоците. За елфа светът е нещо, към което трябва да се пресегне, за да го сграбчи. Само да не беше ужасният метал, който засмуква силата и разкривява вселената, състояща се от потоците й, подобно на тежест върху гумен лист. От метал елфите ослепяват и оглушават, той ги прави по-безпомощни и самотни, отколкото повечето хора изобщо могат да си представят. Елфът падна възнак. Пондър Стибънс отпусна върха на меча към земята. Почти всеки друг би загърбил случката веднага. Но окаяната участ на Пондър бе да търси смисъл в този равнодушен свят. Та аз едва го отрасках. Промърмори той на себе си. И я целунах в храстите, когато славейчето. Пейте, бе, копелета. Две, три. Не знаеха къде са, нито къде са били. Не преливаха и от увереност кои са. Ланкърската тропа обаче изпадна в състояние, когато е по-лесно да продължиш, отколкото да спреш. Песните привличаха елфите, но ги омайваха. Танцорите се въртяха и подскачаха по пътеките. Штуреха из усамотени махали и елфите оставяха на мира онези, които изтезаваха в заревото на подпалените къщурки, за да се скупчат към песента. И тралала. Прас. И тралала. Шестте тояги си свършиха работата в пълно съответствие с ритъма на танца. Джейсън, къде отиваме? Като гледам, слязохме по хлъзгавата падина и доближаваме града от другата страна, предположи Джейсън, подминавайки с скок Пекарев, не спирай, Коларов. Джейсън, акордеонът се пълни с вода. Хич да не ти пука. Те няма да усетят разликата. Пак си го бива за народна музика. Джейсън, последния път май си струших тоягата. Играй, калайджийски. Ей, момци. Да изкараме ли габрахме граха? Тъй и тъй сме тука, що да не порепетираме? Ей, там отпред има някакви, осведоми го Шивачев при следващия подскок. Зърнах факли. Хора. Две, три. Или елфи? Де да знам. Джейсън се завъртя и отстъпи. Ей, нашичкия Джейсън, ти ли си? Той прихна, когато гласът отекна между мокрите дървета. Той е моето мамче. Ей го и нашичкия Шон. И. Още доста хора. Отървахме се, момци. Джейсън. Смънка Коларов. Какво има? Ами не знам мога ли да спра. Кралицата прецени отражението си в малкото огледало, прикрепено към пръта на шатрата. Защо се гледаш? Попита баба. И какво виждаш ти? Каквото пожелая, отвърна кралицата. Това ти е известно. А сега? Да потегляме към замъка. Вържете и ръцете, но оставете краката и свободни. Пак заръмя, но около камъните дъждът се превръщаше в лапавица. Водата се стичаше по косата на Маград и поневременно приглаждаше сплъстените кичури. Мъгла се кълбеше между дърветата, където се сражаваха лятото и зимата. Маград наблюдаваше приготовленията на елфическия кралски двор. Различи фигурата на Веранс, който пристъпяше като кукла на конци. А баба Вихронарав беше вързана с дълго въже за коня на кралицата. Копитата зажвакаха в кълта. По хамутите на конете пееха десетки сребърни звънчета. Елфите в замъка, нощта на видения и сенки бяха само стегнат възел в паметта й. Но дрънченето на тези звънчета сякаш стържеше с пила по зъбите й. Кралицата спря шествието на няколко крачки от нея. А, смелата девойка! Значи си дошла сам самичка да спасиш годеника си? Колко мило! Някой да я убие! Един елф пришпори коня си и вдигна меча за удар. Маград стисна по-здраво бойната брадва. Някъде зад нея тетива се удари глухо в дърво. Елфът подскочи в седлото. Следващият – също. Стрелата продължи нататък, но кривна над един от повелените танцори. В следващия миг събраната от кол и въже армия на Шонок се втурна напред от към гората. С изключение на Риткали, който трескаво опъваше тетивата на арбалета си. Кралицата не се изненада. Само стотина. Какво ще кажеш, Есме Вихронарав? Доблестна последна битка. Прекрасно е, нали? Просто обожавам мисленето на хората. Винаги подражават на песните. Я слез от тоя кон и мила. Кресна Маград кралицата и се усмихна. Шон го почувства. И Риткали. И Пондър. Очарованието се разтла над тях. Елфите се страхуват от желязото, но не е задължително да го доближават. Не можеш да се сражаваш срещу елфи, защото пред тях си нищожество. И е правилно да си толкова нищожен. А те са прекрасни. Но ти не си.
Образно казано, в сравнение с тях ти си онова хлапе, което никой не иска в отбора си и предпочита пред него дори дебелака с вечно запушената ноздра. Ти си онзи, на когото не обясняват правилата, докато не се окаже, че си загубил играта, после пък не ти обясняват и новите правила. Ти си онзи, комуто е добре известно, че интересните неща се случват само на другите. В очарованието на елфите са събрани на куп всички тези изгарящи отвътре преживявания. Не можеш да се биеш с елф. Щом си безполезен, щом си тъп, щом си човек, няма да победиш. Не е предвидено в устройството на Вселената. Ловците разказват, че понякога се случва животно да излезе от храстите и да си стои в очакване на острото копие. Маграт успя да вдигне брадвата почти до раменете си, но ръцете й се отпуснаха вяло. Единственото благопристойно състояние на човек пред елф беше срамът. Тя крещя толкова грубо на това прекрасно същество. Кралицата слезе от коня и прекрачи към нея. Не я пипай, обади се баба. Да, ти ми се опълчваш, кимна кралицата. Не разбираш ли, че няма значение? Ще превземем Лангър без бой. И ти нищо не можеш да сториш. Я погледни тази храбра армийка, стоят като овце. Колко лесно се въодушевяват хората. Баба заби поглед в бутушите си. Няма да властваш, докато съм жива. Този път никакви хитрини, отсече кралицата. Няма да ти помогне онази глупава дебелана с кесията бонбони. И той забеляза, а? Поклати глава баба. Е, Дита го направи за добро, изкофялата дъртофелница. Имаш ли нещо против да поседна? Седни, разбира се, смили се кралицата. Все пак вече си стара жена. Тя кимна настоящите наоколо елфи. Баба, чието китки бяха стегнати зад гърба, се отпусна с облегчение на един ръбат камък. И той го има във вещерството, отбеляза тя. Не че ти запазва младостта, ама ти удължава старостта. Естествено вие не остарявате, добави. Така е наистина. Но подозирам, че е възможно да бъдете смалени. Усмивката на кралицата не се стопи, затова пък се смръзна. Случва се, когато смеещият се не е особено сигурен какво е чул току-що и не знае какво да каже. Ти се набърка в пиеса, продължи баба. Досещам се, че не знаеш какво направи. Пиесите и книгите. Трябва да ги държиш под око тия гадорийки. Подвеждат. И ще се постарая тъкмото и да те сполети. Тя кимна на един елф, покрит с сини шарки и лошо ощавени кожи. Не е ли тъй грахов цвят? Веждите на кралицата се събраха. Това не е името му. Баба обърна сияйната си усмивка към нея. Ще видим. Напоследък хората се размножиха, повечко от тях живеят в градовете и, кажи речи, нищичко не знаят за елфите. И имат желязо в главите си. Закъсняхте. Не, възрази кралицата. Хората винаги ще имат нужда от нас. Не сте им потребни. Е, понякога ви искат. Той е друго. Ама вие можете да им дадете само злато, дето се изпарява сутринта. Някои биха казали, че им стига и злато за една нощ. Не стига. По-добро е от желязото, плиткоумна бабичко, глупаво дете, което само остаря, но не постигна нищо. Не е по-добро. Само е меко и блестящо. Приятно е за гледане, ама ядски безполезно. Гласът на баба оставаше спокоен и равен. Тук обаче е истински свят, госпожо. Ей, той ми се наложи да проумея. И го обитават истински хора. Нямате право да им се месите. И без теб им е тежичко да са хора. Хич не им трябвате и вие, да им се размотавате наоколо с лъскавите си коси, искрящи очи и блестящо злато. Да се промъквате обиколно през живота, да си оставате вечно млади, само да пеете и на нищичко да не се научавате. Не винаги си мислила така. Беше отдавна. И може да съм дърта, госпожо, ама не съм изкофяла. Ти не си никаква богиня. Не, че имам нещо против боговете и богините, стига да си знаят мястото. Само, че трябва да са такива, каквито ние си ги измислим. И когато вече не са ни потребни, ще си ги разпарчето сваме, та да ползваме частите, ясно? И ако елфите са далеч, далеч от тук в приказната страна. Е, може би хората имат нужда и от тях, за да преживеят времето на желязото. Но няма да търпя елфи тук. Карате ни да жадуваме каквото не можем да имаме, а онуи, което ни давате, нищо не струва, обаче вземате всичко. Остават ни само студеният хълм, празнотата и смехът на елфите. Вещицата си поедах. Тъй, че грабвайте си дупетата под мишница и да ви няма. Накарай ни да си отидем, бабичко.
Тъкмо той очаквах да ми речеш. Ние не искаме целия свят. Ще се задоволим и с това малко кралство. Ще го вземем, ако ще и да не ни иска. Само през трупа ми, госпожо. Щом това е задължителното условие. Кралицата удари мислено като котка. Баба Вихрон Раф се отметна назад за миг. Госпожо. Слушам те. Няма правила, нали? Правила. Какво означава тази дума? Очуди се кралицата. Тъй си и мислех. Поклати глава баба. Гитаок. Леля си наложи да завърти главата си към нея, кажи, Есме. Моята кутия. Знаеш я. Ти ще се сетиш какво да правиш. Баба Вихрон Раф се усмихна. И главата на кралицата се изви рязко, сякаш някой я зашлеви. Научила си се, значи. О, да. Знаеш, че никога не пристъпих в твоя кръг. Виждах на къде ще ме поведе. Зато и бях принудена да се уча сама. През целия си живот. По трудния начин. Труден е, ама не колкото лесния. Учех се от троловете, от джуджетата, от хората. Дори от камъчетата. Кралицата заговори по-тихо. Няма да бъдеш убита. Обещавам ти. Ще те оставя жива, за да бълнуваш и да се лигавиш, да мърсуваш в дрехите си и да се влачиш от прак на прак, та да ти подхвърлят огризки. И всички ще те сочат. Ето я лудата бабичка. И сега го казват, вметна баба. Когато си мислят, че не ги чувам. Но вътре ще запазя, продължи кралицата, без да я слуша, мъничка частица от теб, за да гледа през очите ти и да знае в какво се е превърнала. И не ще има кой да ти помогне. Кралицата пристъпи по-наблизо и очите й се свиха до точици от омраза. Никакво милосърдие към лудата бабичка. Не можеш да си представиш какво ще почнеш да ядеш, за да оцелееш. А ние ще бъдем винаги с теб в главата ти, за да ти напомняме. Ти можеше да бъдеш велика, можеше да постигнеш какво ли не. И ти ще знаеш това, ще се молиш през дългата тъмна нощ за мълчанието на елфите. Кралицата изобщо не очакваше, че ръката на баба ще се стрелне, изтръсквайки парчета от въжето, и ще я цапардоса през лицето. Стои ли ще ме плашиш, а? Мен, която остарявам? Ръката на кралицата бавно се вдигна да докосне синкавия отпечатък на бузата й. Другите елфи опънаха лъковете си и очакваха заповедта. Вървете си, натърки баба. Ти се смяташ за нещо като богиня, госпожо, ама нищичко не си разбрала. Каквото не умира, не може да живее. Каквото не живее, не може да се промени. Каквото не се променя, не може да се получи. И най-мъничката твар, дето умира в тревата, знае повече от теб. Права си. Вече съм по-стара. Живяла си по-дълго от мен, ама аз съм по-стара от теб. И по-добра. Е, той не е много трудно, госпожо. Кралицата удари диво. Отразената сила на мисления замах събори лелеок на колене. А баба Вихрон Раф примига. Бива си те, изграчи тя. Но още стоя и не коленича. И още имам сила. Един елф се свлече на земята. Този път кралицата се олюля. О, нямам време за това, изфуча тя и щракна с пръсти. Почакай се огледа към своите елфи. Не могат да стрелят, осведоми я баба. Пък и ти не би искала, нали? Твърди простичък край. Не е възможно да им попречиш. Нямаш такава сила. Искаш ли да научиш каква сила имам, госпожо? Тук, на тревата на Лангър. Тя пристъпи напред и от мощта и въздухът запръщя. Кралицата беше принудена да отстъпи. На собствената ми земя. Изрече баба. Пак и удари шамар, едва ли не галевно. Какво става, а? Попита баба. Нима не можеш да ми се опълчиш. Къде е сега твоята сила, госпожо? Хайде, събери силата си, госпожо. Ах, ти, глупава дъртофелнице. Усетиха го всички живи твари на 2 км около връст. Малки животинки умряха. Птици падаха от небето. И елфи, и хора се строполиха на земята, стиснали с длани главите си. А в градината на баба Вихрон Раф пчелите излетяха от кошерите. Строяха като прегрята пара, сблъскваха се. Боботещото жужене на търтеите се смесваше с трескавото бръмчене на пчелите работнички. Но още по-силно се чуваше пронизителният звук, издаван от цариците. Роевете се издигнаха в спирала над поляната, обиколиха я веднъж и полетяха. С тях се сливаха други, изскочили от първобитни кошери в задни дворове, от хралупи в дърветата. Небето почерня. След малко в грамадния облак пролича някакъв ред. Отстрани търтеите тътнеха като бомбардировачи. Хилядите телца на работничките образуваха конус. А на върха му бяха стотината царици.
Полята притихнаха, когато роят на роевете прилетя като стрела над тях. Цветята стърчаха самотни. Нектарът се стичаше на изпит. Пчелите се устремиха към танцорите. Баба Вихронара впадна на колене, стиснала главата си. Не. О, да, възрази кралицата. Есме Вихронара вдигна ръце. Пръстите й се сгърчиха от усилие и болка. Маграт откри, че може да движи очите си. Останалата част от нея се чувстваше слаба и безполезна въпреки плетената броня и нагръдника. Значи това беше краят. Хилядолетният призрак на кралица Инци се смееше. Тя не би се предала. А Маграт не се различаваше по нищо от десетките превзети, сковано пристъпещи женички, които само са се размотавали в дългите си рокли и са осигурявали продължението на кралската династия. От небето се изсипа пчелен облак. Баба Вихронара се обърна към Маграт, която чу ясно гласа в главата си. Е, искаш ли да си кралица? И Маграт се освободи. Усети как немощта изчезна, а от шлема на главата и сякаш се надигна неподправеният дух на Инци. Още пчели се спускаха и покриваха свитото тяло на старата вещица. Кралицата се обърна и усмивката й замръзна, щом видя как Маграт се изпъчи, закрачи към нея и без да се замисли, вдигна брадвата и я стовари в широка дъга. Кралицата се оказа по-пъргава. Пръстите й се вкопчиха в китката на Маграт. О, тъй ли? Ухили се тя в лицето й. Нима. Завъртя и брадвата падна от ръката на Маграт. И ти си искала да бъдеш вещица. Пчелите се стелеха като кафява мъгла и скриваха елфите, бяха твърде малка цел за стрелите, не се поддаваха на очарование, затова пък ги изпълваше решимост да убиват. Маграт усети как костите в китката й застъргаха. С старата вещица е свършено, сподели кралицата, принуждавайки Маграт да се превие. Няма да твърдя, че нищо не умееше. Но не беше достатъчно добра. Ти пък изобщо не ставаш за нищо. Бавно и неумолимо навеждаше лицето й към земята. Защо ти не опиташ с някоя магия? Подхвърли кралицата. Маграт я ритна. Желязото срещна с пръщене коляното на кралицата, която изкуцука назад. Маграт се метна към нея, сграбчи я през кръста и я повали на тревата. Изуми се, че е толкова лека. И Маграт беше клещава, но кралицата май изобщо не тежеше в ръцете й. Я гледай, надвеси се над лицето й, че ти си била едното нищо. Всичко е в съзнанието, нали? Без очарованието ти си. Почти триъгълно лице, мъничка устица, дребен нос, но очите бяха по-големи от човешките и сега се вторачиха в Маграт с вцепенен ужас. Желязо! Прошепна кралицата. Пръстите й се впиха в мишниците на Маграт, но в тях нямаше сила. Силата на елфите е в способността им да убеждават другите, че са слаби. Маграт долови как кралицата отчаяно напира към съзнанието й, но не успява. Шлемът бе паднал в кълта на няколко стъпки от тях. Имаше време само да си помисли, че по-добре да не се бе сещала, когато кралицата нападна отново, избухвайки в колебанието й като свръхнова звезда. Маграт беше нищо. Тя нямаше никакво значение. Беше толкова нищожна и маловажна, че дори някоя абсолютно нищожна и неимоверно маловажна твар не би я удостоила с презрението си. Като посегна на кралицата, несъмнено заслужи да прекара цяла вечност в мъки. Не можеше да владее тялото си. И не заслужаваше. Тя не заслужаваше нищо. Пренебрежението я биеше като градушка и разкъсваше духовната и цялост на парченца. Никога за нищо няма да е годна. Никога няма да е красива, умна или силна. Изобщо няма да бъде нещо. Самочувствие ли? На какво отгоре? Успяваше да види само очите на кралицата. Единственото й желание беше да пропадне в тях. Отмиването на всичко от главата на Маграт Чеснова продължаваше с несекващ грохот, разпърцалосваше все нови слоеве от душата й. Докато не оголи ядрото, тя сви пръстите си в юмрук и го стовари между очите на кралицата. Настъпи миг на гибелно объркване, преди кралицата да изпищи, и Маграт се възползва от него за повторен удар. Не може в кошера да има повече от една царица. Муж, гриз. Двете се претърколиха в кълта. Маграт не обърна внимание на пробождащата болка в крака си. Не забелязваше и шума наоколо, обаче напипа бойната брадва, когато цопнаха в тинеста локва. Кралицата впиваше пръсти в нея, но отново нямаше сили и Маграт успя да се надигне на колене, вдигна брадвата. И чак тогава се заслуша.
тишината се сгъстяваше на делфите на кралицата и на бързо стъкмената армия на Шонок, а очарованието избледняваше. Пред залязващата луна се очертаваше някаква фигура. И ветрецът носеше миризмата й. Дъх на клетки за лъвове и гниещи листа. Той се върна, промълви Леля. Озърна се, сгрейнало лице риткали и вдигаше арбалета към рамото си. Я го свали той. Само погледнете какви рога. Свали го, казах. Но. Стрелата просто ще мине през него. Не виждаш ли дърветата зад тялото му? Всъщност той не е тук. Не може да мине през оня прак. Но пък може да изпрати мислите си. Аз обаче надушвам. Ако беше тук, отдавна да сме се натръшкали. Елфите се отдръпваха, за да мине кралят. Задните му крайници не бяха приспособени за ходене на два крака. Коленете се сгъваха в обратната посока, пък и копитата бяха възголемички. Не погледна никого, а бавно доближи повелената кралица. Маград стана и несигурно залюля брадвата в ръцете си. Кралицата скочи и вдигна ръце, устните й се отвориха за първите думи от някакво проклятие. Кралят протегна ръка към нея и изрече нещо. Само Маград го чу. Май беше за среща под лунните лъчи, както обясняваше по-късно. И те се събудиха. Слънцето се бе издигнало високо на дръба. Хората се изправяха и се споглеждаха. Никъде не се мяркаше елф. Лейлок първа си възвърна дар словото. Общо взето, вещиците винаги се приспособяват към това, което го има, вместо да се вкопчват упорито в онова, което би трябвало да го има. Озърна се към възвишението. Първата ни работа, ама първата, е да побием пак камъните. Втората, поправи я Маград. И двете сведоха поглед към неподвижното тяло на баба Вихронарав. Няколко отплеснали се от роевете си пчели кръжаха омърлушено в тревата около главата й. Леля намигна на Маград. Добре го даваш, момиче. Не съм вярвала, че си толкова жилава, та да преживееш такъв тормоз. Аз направо щях да си изпусна мехура. Имах опит, мрачно отвърна Маград. Лейлок по-изви вежди, но си замълча. Побутна баба Вихронарав с върха на бутуша си. Събуди се, Есме. Браво на теб. Победихме. Есме. Риткали коленичи тромаво и хвана едната й ръка. Май се е изцедила до край, задърдори Леля. Освободи Маград, пък и преди той. Риткали вдигна глава. Тя е мъртва. Подпъхна двете си ръце под тялото и се изправи непохватно. А, няма да ни скрои такъв номер, отрече Леля, но с гласа на човек, който кара по инерция, защото мозъкът му се е изключил. Тя не диша и не напипах пулс, сопна се магьосникът. Сигурно почива. О, да. Високо в синьото небе кръжаха пчели. Пондър и библиотекарят помогнаха във влаченето на камъните нагоре по склона, като понякога използваха ковчежника вместо лост. Той отново бе навлязъл в фазата на вдървяване. Пондър забеляза колко необикновено твърди са камъните и личеше, че в прастари времена са се топили и охлаждали. Джейсън Ок го завари дълбоко умислен пред един камък. Пондър държеше пирон на връвчица. Но вместо да виси, пиронът опъваше връвчицата почти водоравно, сякаш отчаяно се стремеше към камъка. Връвчицата бръмчеше. Пондър зяпаше като хипнотизиран. Джейсън се поколеба. Рядко срещаше магьосници и изобщо не знаеше как човек трябва да се отнася с тях. Чу магьосника да мърмори. Засмуква го. Но защо го засмуква? Ковачът не се обади. Пондър продължи. Може би освен желязото има и... Желязо, което обича желязото? Или мъжко желязо и женско желязо? Или просто желязо и кралско желязо? Някакво желязо, което съдържа нещо друго? Едно желязо, което създава тежест в света, и друго, което се търкаля надолу по гумения лист. Ковчежникът и библиотекарят дойдоха при него. Взряха се в шаващия пирон. По дяволите! Избълва Пондър и пусна връвчицата. Пиронът издрънча и прилепна към камъка. Пондър се обърна към другите с измъчената гримаса на човек, комуто предстои да разглоби цялата огромна тракаща машинария на Вселената, но разполага само с кламер. Как я караш, господин Слънчо? Подвикна ковчежникът. Чувстваше се горе-долу бодър на чист въздух и без крясъци наблизо. Скали, защо ли си губя времето с някакви каменни буци? Кога са разкрили нещо някому? Да ви призная, господине, понякога си мисля, че някъде там има неогледен океан от истина, а аз само си седя на брега и си играя с камъчета. Той ритна побития камък.
но някой ден ще измислим как да преплуваме този океан. Пондър въздъхна. Да вървим. Май е време да се върнем в замъка. Библиотекарът ги погледа, докато не догониха уморените мъже, които се влачеха през долината. После дръпна пирона няколко пъти. Наблюдаваше как литва обратно към камъка. Лук. Той се взря в очите на Джейсън Ок. И го изненада, като намигна. Понякога, ако наистина разглеждаш внимателно камъчетата, можеш да научиш нещо за океана. Часовникът тиктокаше. В къщата на баба Вихронара втегнеше мразовита мрачна утрин, когато Лели Ок отвори кутията. Всеки фланкър знаеше за тайнствената кутия на Есме Вихронарав. Според различните слухове вътре имало книга с заклинания, малка лична вселена, пенкилер за всички болешки, нотариални актове за изчезнали земи или няколко тона злато, което вече беше изсилване, защото кутията едва надвишаваше една педя на дължина. Дори Лели Ок само бе чувала за завещанието. Изпита леко разочарование, но не изненада, след като откри два големи плика, снопче писма и няколко обичайни дреболии на дъното. Извади книжата. Първият плик бе адресиран до нея, за Гитаога. Прочити той веднага. Вторият плик беше по-малък и надписът гласеше: Завещание на Есмерел Дави Хронараф, умрела на летния празник. Писмата бяха вързани с шнурче. Бяха много стари. Парченца жълтеникава хартия паднаха от краищата им, когато Маград ги взе. Всички са за нея. Нищо странно, отвърна Леля. Всеки може да получава писма. А тези дреболии на дъното приличат на камъчета. Маград взе едно. В това има от онези дребни вкаменелости, увити на спирала. А пък това. Май е червеникавият камък, от който са направени и танцьорите. Ето, една игла за шие не се е лепнала за него. Странно. Есме винаги се е заглеждала в дреболиите. Все се опитваше да стигне до същината. Двете млъкнаха за малко, тишината се спусна около тях и запълни кухнята, а тихото тиктокане на часовника я режеше полека на късчета. Не съм си и помислила, че ще правим това, подхвана Маград след малко. Не съм очаквала да четем завещанието й. Представях си, че ще продължава вечно в същия дух. Да, ама гледай какво стана. Времето е голям гадняр, все ни прецаква. Лелю. Кажи, миличка. Не разбирам. Тя ти беше приятелка, но не ми изглеждаш. Ами. Разстроена. Е, погребала съм неколци на съпрузи и едно-две дечица. Свиква се. Пък и дори да не е отишла в по-добър свят от тоя, тутък си ще се запретне да го оправи. Лелю. Кажи, миличка. А ти знаеш ли за писмото? Кое писмо? Писмото до Веланс. Нищичко не знам за никакво писмо до Веланс. Трябва да го е получил седмици преди да се върнем. Сигурно го е изпратила дори преди да се отбием в Ангморпорг. Доколкото Маград можеше да прецени, Лели Ок изглеждаше искрено озадачена. Ох, да му се не знае. Ей, за това писмо ти говоря. Извади го изпод нагръдника на бронята. Лели Ок се зачете. Драго величество, стойте, известявам, че Маград Чеснова ще да се прибере в Ланкър по някое време около вторника на ракияния казан. Верно, тя си е мокра кокошка, ама е чистница, пък и забита и са здрави. Ако още ти е текнало да си я вземеш за жена, почвай да уреждаш работата без много-много да се бавиш. Щото речеш ли да искаш ръката и тям подобни, има да те разиграва без край. Нема друга като Маград, дето тъй да си пречи самичка. Хич не знае какво и се ще. Пък ти си крал и можеш да правиш каквото ти штукне. Подреди живота, преди да я прихване нещо. П.С. Дочух разни приказки, че и вещиците ще ли да плащат данъци, ама никой крал фланкър не е опитвал тоя номер от години, ти също се получи от примера им. Твоя в добро здраве за сега. Приятелка госпожа. Тиктокането бродираше одеялото на мълчанието. Лели Ок се обърна да погледне стрелките. Тя е уредила всичко. Възмути се Маград. Знаеш го какъв е Веланс. Тоест, тя всъщност не се е постарала да прикрие от кого е писмото, нали? А когато се върнах, всичко беше готово. Ти какво щеше да направиш, ако не беше готово? Попита Лели Ок. Маград се стъпи са за миг. Ами щях. Е, ако той ми беше. Аз бих. Пак щеше да се омъжваш днес, нали? Пожела да се увери Леля, но някак разсеяно, сякаш мислеше за друго. Е, зависи от. Нали той искаше? Да, разбира се, обаче. Значи всичко е наред,
промълви Лейла с гласа си за недорасли дечица, както го определяше Маград. Но тя ме изтика настрана от всичко, затвори ме в замъка и аз така се вбесих, че се изрепчи на кралицата. И дори я хвана за гушата. Така те искам. Предишната Маград нямаше да стори той, нали? Есме винаги гледаше в същината. Я бъди добро момиче, отвори задната врата и погледни дървата за огрев. Но аз я мразех с цялата си душа, а сега тя е мъртва. Да, миличка. Направи той за Лейла, кажи ми колко са дървата. Маград отвори уста да изрече, впрочем аз съм почти кралица, но се отказа. Сговорчиво отвори вратата и погледна дървата. Доста са, съобщи, след като си издуха носа. Май наскоро са цепени още. И вчера е навила часовника, промърмори Лейла. И кутийката с чая е пълна до половината, вече проверих. Е, и? Не е била сигурна. Хм. Лейла отвори предназначения за нея плик. Беше по-плосък от онзи с завещанието и в него имаше едно единствено картонче. Щом прочете думите, тя го пусна на масата. Да вървим, че няма много време. Какво ти става? Вземи захарницата. Лейла отвори вратата с трясък и хукна към метлата си. Хайде, де. Маград погледна картончето. Почеркът ти беше познат. Бе виждала думите няколко пъти, когато навестяваше ненадейно баба ви Хронраф. Ни съм умрела. Стой! Кой идва? Абе, Шон, ти защо стърчиш на стража с тая рука в превръзка? Дългът ме зове, мамо. Добре. Веднага ни пусни да влезем. Приятел или враг си, мамо? Шон, нали сме не нашата почти кралица Маград? Да, ама ти трябва да. Веднага, казах. Стига, мамамо. Маград се стараеше да не изостане от Лейла, която подтичваше пъргаво през замъка. Магьосникът е прав. Разбери, че тя е мъртва. Не те коря, че се надяваш, но аз мога да позная кога някой е умрял. Не можеш. Помня как преди години дотича в къщата ми разревана и се оказа, че тя само се отнесла в заемане. Май от тогаз започна да използва картончето. Но не е била сигурна какво ще се случи, добави Лейла. Той ми е предостатъчно. Лейло. Няма как да знаеш, докато не провериш, обяви Лейло к собствения си принцип на неопределеността. И срита вратата към голямата зала. Абе, какво е всичкото той? Ритка ли скочи смутен от креслото? Е, стори ми се, че не е редно да я оставим тук сама. Лейле мале, въздъхна Лейла, щом обхвана с поглед мрачната картинка. Свещи и лилии. Хващам се на бас, че сам си ги брал в градината. И сте я затворили между стени. Ами. И никому не е хрумнало да остави отворен поне един скапан прозорец. Не ди ли чувате? Лейла се огледа трескаво и награби сребърен свещник. Не. Изтръгна го от ръката и Маград. Впрочем. Вметна тя и замахна. Това тук. Прицели се. Почти е моят замък. Свещникът се превъртява въздуха и се заби точно по средата на огромен прозорец с цветни стъкла. Ярки слънчеви лъчи плиснаха към масата и движението им беше ясно различимо в бавното магическо поле на диска. А с тях като топчета по улей нахлуха пчелите. Роят накаца по главата на вещицата и образува една доста опасна перука. Вие какво сте? Започна Риткали. Тя ще се перчи седмици наред, прекъсна голеля. До сега никой не го е правил с пчели. Защото съзнанието им е навсякъде, схващаш ли? А не в една пчела. Той е в целия рой. Но какво? Пръстите на баба ви Хронраф трепнаха. После и клепачите. Тя се надигна много бавно и седна. Трудничко спря погледа си върху Маград и Лейлок. Искам букет цветя, каза мети някого с зажилене. Есме, донесох ти захарницата, побърза да съобщи Лейла. Баба впи гладен поглед в съдчето, но след миг се озърна към пчелите, които отлитаха от главата и подобно на изтребители от улучен самолетоносач. Зложи малко вода и иззипи всичко на мазата, за да зихапнат. Опари всички с победоносен поглед, когато Лейлок се разтърча за да изпълни молбата й. Направих го зе-зе-зе, пчели. Никой не може да го направи зе-зе-зе, пчели. Накрая умът ми щеше да зераз схвърчи във всички позоки. Трябва много да те бива, за да го направиш зе-зе-зе, пчели. Лейлок плисна забъркания набързо сироп върху масата. Роят се спусна върху лепкавата течност. Ама ти жива ли си? Успя да изграчи Риткали.
Ето и ползата от университетското образование, отбеляза баба, която си разтриваше изтръпналите ръце. Стига да поприказваш 5 минути и те зедозе щат, че си жива. Лелоки подаде чаша вода, която обаче увисна за миг във въздуха и се счупи на пода, защото баба се опита да я хване с петия си крак. Извинявай. Знаех си аз, че не си била сигурна. Натърти Леля. Сигурна ли? Разбира се, че бях сигурна. Изобщо не съм се съмнявала нито за миг. Маград си спомни за завещанието. Ама нито за един миг ли? Баба Вихронарав се смути достатъчно, за да отбегне погледа й. Потри ръце и попита. Е, какво стана тук, докато се бях отнесла? Ами, започна Леля, Маград се опълчина. О, той си го знаех. Направихте ли сватбата? Сватбата ли? Другите се спогледаха. Не сме, разбира се. Отсече Маград. Брат Пердоре от скитниците от деветия ден щеше да ни ожени, но елфите го удариха лошо, пък и хората сега са. Я да не си измисляме оправдания, рязко изрече баба. Пък и един старши магиосник може да проведе церемонията като едното нищо, нали? Аз. Предполагам, че е така, смънка Ритка ли, който малко изоставаше от ритъма на световните събития. Добре. Щото магиосникът е жрец, ама без бок и без потни длани, заяви баба. Но половината гости се разбягаха. Възрази Маград. Ще съберем нови. Госпожа Скорбик изобщо няма да приготви на време новото сватбено угощение. Ще се наложи да й наредиш, обясни баба. И шаферките ги няма. Ще минем някак и без тях. Нямам сватбена премяна. Ха, чето и по теб какво е? Маград огледа изцапаната плетена броня, засъхналата калпокование на гръдник и няколкото влажни парцалчета бяла коприна, увиснали по раменете и като продрано на метало. На мен ми се вижда подходящо, отсъди баба. А Леля ще ти помогне с прическата. Маград инстинктивно посегна към главата си, свали крилатия шлем и приглади косата си. Съчки и папратови клонки се бяха оплели сред кичурите й, готови да счупят зъбите на всеки гребен. Косата й поначало нямаше никакъв вид и в най-добрите моменти, а сега направо беше лястовиче гнездо. Мисля, че няма да я пипам, реши Маград. Баба кимна с одобрение. Тъй те искам. Не е важно какво имаш, а как го имаш. Е, май сме горе-долу готови. Леля обаче се наведе към ухото и зашепна. Какво? Да, бе. Къде е младоженецът? Малко е същисен, обясни Маград. Не знае какво го е сполетяло. Нищо чудно, поклати глава Леля, след такава ергенска вечер. Наложи се да преодолеят известни затруднения. Имаме нужда от шафер. Лук. Да, но все пак си наметни някаква дреха. Готвачката госпожа Скорбик скръсти огромните си розови ръце. Не може да стане, отсече тя. Мислех си само за салата, огретени някакви полеки. Умолително подхвана Маград. Обраслата брадичка на готвачката се вирна напред непреклонно. Ония елфи са обърнали кухнята с главата надолу. Не знам колко дни ще оправям тук. Пък и всеки му е известно, че суровият зарзават е вреден. Не ще и да чувам заразни яйчени измишльотини на фурна. Погледът на Маград направо просеше помощта на Лейлок. Баба Вихронарав бе отишла в градината, за да се отърве по-бързичко от желанието да си вре носа в цветята. Аз нямам нищо общо, подхвърли Леля. Не съм си в моята кухня, миличка. Ами да, той е моята кухня, сопна се госпожа Скорбик. Готвачка съм тук от не знам колко си години и ми е ясно кое как се прави. Хич няма да търпя в моята кухня да ми заповядва някакво си момиченце. Маград сведе глава. Леля я потупа по рамото. Май вече имаш нужда от той, подаде и крилатия шлем. А кралят си е предоволен от... Не млъкваше госпожа Скорбик. Нещо штракна. Тя се вторачи в насочения към нея арбалет, после срещна решителния поглед на Маград. Огретен, кротко промълви кралицата на Ланкър, и то по-бързичко. Веранс седеше по нощница, опрял глава на дланите си. Не можеше да се каже, че помни нещо от изминалата нощ, освен усещането за студ. И май никой не изгаряше от желание да го осведоми за скорошните събития. Вратата се отвори с леко скърцане. Той вдигна глава. Радвам се, че си станал толкова срано, заговори го баба Вихронарав. Дойдох да ти помогна с обличането. Прегледах гардероба, сподели Веранс. Онези. Елфи ли са били?
са опустошили всичко. Нямам какво да нося. Баба огледа стаята, пристъпи към един съндък и го отвори. Звъннаха камбанки, мярнаха се червено-жълти шарки. Предполагах, че не си ги изхвърлил, рече му тя. Не си надебелял, тъй че още са ти по мярка. Я навличай премяната. На Маград ще й хареса. А, не, възпротиви се Веланс. Решението ми е непоколебимо. Вече съм крал. Ще бъде унизително за Маград да се омъжи за един шут. Трябва да се държа на равнището на сана си в името на цялото кралство. Пък и имам гордост. Баба го прониза с толкова нетретващ поглед, че от неудобство той сгуши глава в раменете си. Ами да, имам гордост, смънка все пак. Баба кимна и тръгна към вратата. Защо си тръгвате? Изнервено се очуди Веланс. Не си тръгвам, ами се каня да залостя вратата. Имаше и малко произшествие с короната. Накрая намериха протокол и церемонии на кралство Ланкър след припряно претърсване в спалнята на Веланс. В книгата правилата за ритуала бяха недвусмислени. Кралят коронова кралицата. Това не е особено трудно за него, ако знае кой край на кралицата за какво служи. А дори най-пострадалият от кръвосмешения идиот улучва най-късно от втория път. Но Пондър Стибънс долови леко отклонение от ритуала. Всъщност му се стори, че преди Веланс да положи короната върху главата на младоженката, той се озърна към старата клющава вещица. Примера му последваха почти всички, включително самата младоженка. И старата вещица кимна едва забележимо. Маград беше коронясана. Тралалайта. На. Младоженците стояха един до друг и до някъде зашеметено, както си му е редът в този момент, си стискаха ръцете с дългата върволица от гости. Убеден съм, че ще бъдете много щастливи. Благодаря. Лук. Благодаря. Прикови го към тезгяха, лорд Фъргюсън, а сиренарите да вървят по дяволите. Благодаря. Мога ли да целуна булката? Веланс се стресна, че празното пространство му говори. После погледна надолу. Извинете, но вие сте... Визитката ми, поклони се, каза Нунда. Веланс я прочете и веждите му се качиха на челото. Аха. Ахъм. Ааа. Брей, брей. Значи вторият най-добър, така ли? За това се старая повече, похвали се, каза Нунда. Веланс се озърна гузно и се наведе, като почти опря устни до ухото на джуджето. Може ли да си поприказваме след минутка-две? Ланкърската тропа за танца Морис се събра отново за пръв път по време на приема. Не им беше лесно да си говорят. Неколцина все още подскачаха разсеяно. Добре, подхвана Джейсън, някой помни ли нещо? Ама наистина. Помня как се почна, отвърна кошничарят Шивашки. Няма как да го забравя. И танците в гората. Но самото представление. Имаше елфи, вметна калайджията калайджийски. Зато и всичко се оплеска, заяви коларят по-криварски. И голямо викане падна. Май се появи един рогат, сети се Коларов, дето имаше грамадански. Всичко беше малко като на сън, прекъсна го Джейсън. Ей, Коларов, подхвърли така чеф и намигна на останалите, виждаш ли го оня маймуняк? Щеше нещо да го питаш, нали? Коларов примига. Вярно, бе. На твое място нямаше да изпусна такъв златен шанс, насърчи го така чеф с весело коварство, каквото тарикатите често проявяват към баламите. Библиотекарът си бъбреше с Пондър и ковчежника. Обърна се, когато Коларов го побутна учтиво. Значи си ходил в резена. Попита Коларов простодушно. Библиотекарът любезно сдържа недоумението си. Лук. И Коларов се озадачи. Нали там си пъхнал фъстъка? Библиотекарът го изгледа още по-смаяно и завъртя глава. Лук. Такачев. Провикна се Коларов. Маймунякът разправя, че не си е пъхал фъстъка там, дето слънцето не свети. Ама ти каза, че тъй е направил. Каза го, нали? Обърна се към библиотекаря. Той ми разправяше за теб. Ей, Такачев, той не го е правил. Знаех си аз, че всичко си объркал. Ама че си глуповат. В резена от край време не е имало маймуни. Тишината около тях плъзна в разширяващ се кръг. Пондър Стибънс затаидах. Какво чудесно празненство, сподели ковчежникът с едно кресло. Как ми се иска да бях тук. Библиотекарят взе голяма бутилка от масата. Потупа Коларов по рамото. Напълни му догоре една голяма чаша. И го погали по главата. Пондър си отдъхна и се върна към заниманието си.
Бе вързал нож на връвчица и сега го наблюдаваше Унио как се върти неспирно. Същата нощ по пътя към дома си Такачев бе отнесен от таинствен нападател и хвърлен в река Лангър. Никой не научи причината. Не се набърква и в делата на магиосниците, особено ако са човекоподобни. Те не си поплюват. И други се прибираха по домовете си. Тя ще започне да си въобразява разни щуроти за положението си, предсказа баба Вихронарав. Двете вещици крачеха полека в ароматния мрак. Че тя е кралица. Доста височко положение бих казала, отбеляза Лелиоак. Почти колкото на вещица. Да, но... На човек не бива да му се завърта главата, сподели мнението си баба. Вярно, ние сме привилегировани, но се държим скромно и не се пъчим. Никой не може да каже, че не съм била подобаващо скромна през целия си живот. Ами да, винаги си била съща свенлива теменушка, всето и разправям, съгласи се Леля. Тъкмото и говоря на хората, опрели до смирение, по-смирена от Есме Вихронарав няма да намерите. Винаги си гледам своята работа. Тъй си е, половината време не може и да усети човек, че си наоколо, потвърди Леля. Дита, сега аз говоря. Извинявай. Повървяха мълчаливо. Беше топла суха вечер. Птички чуроликаха в клоните. Ей, чудно ми е, обади се Леля, като си помисля, че Маград вече е омъжена и тям подобни. За какви тям подобни говориш? Сещаш се, де, омъжена, натърти Леля. Дадох и полезни съвети. Винаги да облича нещо преди лягане, че да му е по-интересно на мъжа. Ти винаги си носиш шапката. Вярно. Леля размахваше наденичка на клечка. Беше убедена привърженичка на снабдяването с безплатна храна. Вечерята мина много добре, как мислиш? И Маград ми се стори лъчезарна. Според мен изглеждаше сгорещена и притеснена. За младоженка е все същото. За другото обаче си права, рече баба, която вървеше една крачка по-напред. Хубава вечеря. До сега не съм имала избор на вегетарианско меню. И ми хареса, че на всички дадоха по парченце от сватбената торта в торбичка. Редно си е, вметна Леля. Нали знаеш какво разправят, сложиш ли го под възглавницата си, ще сънуваш бъдещия си съп. Езикът ти се оплета и тя млъкна неловко, което беше забележително събитие в историята на Рудалък. Няма нищо, успокои я баба. Не се засягам. Извинявай, Есме. Всичко се случва все някъде. Знам, знам. Всичко се случва все някъде. Тъй, че е все едно в края на краищата. Есме, избивате на континуно на умно мислене. Тортата е вкусна, промълви баба, но... Ей, сега ми се прииска. Ама много ми се ще, Дита. Да лапна едно бонбонче. Последната дума увисна във въздуха като ехо от изстрел. Леля спря и ръката и по своя воля се шмугна в джоба, където обикновено имаше кесийка с бонбони, по които лепнеха мъхчета. Тя се вторачи в тила на Есме Вихронарав, встегнатия кок от посивяла коса под широката периферия на шапката. Бонбонче ли? Предполагам, че вече имаш нова кесийка, подсказа баба, без да се обърне. Есме. Имаш да ми кажеш нещо ли, Дита? За кесийките с бонбони, например? Баба Вихронарав още гледаше напред. А Лелиоак си разглеждаше бутушите. Нямам, Есме, смънка накрая. Да ти кажа право, знаех си, че ще отидеш при Дългуча. Как успя да влезеш? Седна от ония, особените подкови. Баба кимна. Дита, хич не беше задължително да намесваш и него. Да, Есме. Той е лукав като нея. Да, Есме. Опитваш се да ме умилостивиш с кротост. Да, Есме. Повървяха още малко. Какъв беше той танц, попита баба, дето твоят Джейсън и момците му изиграха, когато се натряскаха? Лангърският танц на тоягите и кофите. Той законно ли е? Общо взето, не е редно да го изпълняват пред жени. Иначе си става живо сексуално недоразумение. Ама град май много се изненада, когато ти изрецитира стихотворението на приема. Стихотворение ли? Да, оно и с ръкомахането. А, оно и ли? Видях, че Веланс си записваше нещо на салфетката. Леля отново бръкна в безформените дълбини на дрехите си и извади цяла бутилка шампанско, която наглед нямаше къде да се побере. Е, видя ми се щастлива, както си стоеше с половинката от скъсана кална рокля и отдолу поплетена броня. Ей, знаеш ли какво чух от нея? Какво? Нали помниш оня стар портрет на кралица Инци?
с железните одежди, дето по колесницата изтърчат само шипове и ножове. Тамаград била убедена, че духът на Инци й помагал. Зато и облякла броня и извършила неща, които иначе не би дръзнала да помисли. А стига, бе, нехайно промълви баба. Чуден свят, съгласи се Леля. Пак повървяха смълчани. Значи не си и казала, че никога не е имало кралица Инци? Не виждах смисъл. Старият крал Улис я измислил, защото му се искало историята да е по-романтична. Бил е малко чалнат на тая тема. Дори поръчал да изработят бронята. Знам. Мъжът на пра-пра-баба ми я изковал от тенекиено корито и две тенджери. Но не си сметнала за нужно да го кажеш на Маград. Не. Баба кимна. Брей, че смешно. Дори когато Маград се промени напълно, пак си остава същата. Лелеок извади дървена лъжица от престилката си. После вдигна шапката си и внимателно свали от главата си паница с сметана, крем-карамел и плодово желе, която бе скътала. Изобщо не разбирам защо отмъкваш храна, укори я баба. Да беше поискала, Веранс щеше да ти напълни цяла вана с тия сладкиши. Нали знаеш, че той не може да понася крем-карамел? Тъй ми е по-забавно, заинати се Леля. Заслужавам да се повеселя малко. Хръстелокът затрещя и оттам изскочи еднорогът. Беше луд и разярен. Намираше се в свят, където не му беше мястото. И някой неуморно го пришпорваше. Започна да рови с копита и наведе рога си към тях. Опа! Леля изтърва заслужения си десерт. Хайде, ей там има дърво. Хайде, де! Баба Вихронарах завъртя глава. Не, тоя път няма да бягам. Тя не можа да ме докопа и сега ще опитва с някакво си животно, а? Що не погледнеш колко е голям рогът на тая твар? Виждам добре, спокойно отвърна баба. Еднорогът наведе глава още малко и се втурна напред. Лелеок стигна до провисналите клони на дървото и подскочи. Баба Вихронарав скръсти ръце. Хайде де, Есме. Не. Преди не мислех ясно, но сега е друго. Има някои неща, от които не е нужно да бягам. Бялото туловище фучеше между дърветата, 500 кг мускули, предшествани от 30 см лъскав рок. Зад него оставаха струйки пара. Есме. Времето на кръговете изтичаше. Пък и баба знаеше защо умът и бе започнал да се разбягва във всички посоки, а от това и олекваше. И вече изобщо не чуваше призрачните мисли на всички останали Есме Вихронарав. Може би някои живееха в свят, където господстват елфи. Или си мислеха, че живеят щастливо. Баба Вихронарав рядко си пожелаваше нещо, защото това беше лиготия, и все пак изпитваше сянка на съжаление, че никога няма да срещне останалите. А може би някои щяха да умрат на тази пътека. Каквото и да направиш, милиони твои двойници ще сторят нещо друго. Някои щяха да умрат. Бе доловила предстоящата им гибел. Смъртта на други Есме Вихронарав. И не можеше да ги спаси, защото случайността не го позволяваше. По милиони хълмове тичаше момиче, на милиони хълмове решаваше девойка, на милиони пътеки стоеше жена. До една различни, до една еднакви. Единственото, което и беше по силите да стори за тях, беше с все сила да се мъчи да остане каквато е. Тя рязко изпъна ръка. И на няколко крачки от нея еднорогът се блъсна в невидима стена. Размаха крака във въздуха, тялото му се сгърчи от болка и се плъзна на гръб към баба. Гита, промълви баба, докато животното се мъчеше да стане, свали си чорапите, вържи ги на оглавник и ми го подай полека. Есме. Какво? Не нося чорапи. Ами он е хубав чифт в червено и бяло, дето ти го подарих на прасо Коледа. Сама ги изплетох. Знаеш колко мразя плетенето. Да, ама тая вечер е топло. Обичам. Нали се сещаш, да се проветрявам. Толкова се измъчих, докато изкусуря петите. Извинявай, Есме. Е, поне бъди добра и стичай до моята къща. Донеси всичко, което е в дъното на шкафа. Дадено, Есме. Но първо се отбий при твоя Джейсън и му кажи да разпали огнището в ковачницата. Лейлок се вторачи в борещия се еднорог, който се страхуваше до смърт от баба, но не можеше да избяга. Ох, Есме, нали няма да помолиш нашичкия Джейсън да? Изобщо няма да го моля. Не моля и теб. Баба Вихронарав си свали шапката и я запрати в храстите. Без да изпуска от поглед животното, вдигна ръка към стомане носи вия си кок и извади крепящите го фиби.
Косата се разсплъна на вълни до кръста й, щом баба тръсна глава. Леля гледаше омаяна и вцепенена как баба откъсва един единствен косъм. После ръцете й извършиха сложни движения във въздуха, правеше примка от нещо прекалено тънко, за да се вижда. Без да се плаши от размахания насреща и рок, тя нахлузи примката на шията на еднорога и я затегна. Колкото и да се боричкаше, разхвърляйки буци пръст с неподкованите си копита, еднорогът се изправи. Той няма да го задържи, възрази Лелиок, плъзгайки се надолу по ствола на дървото. Мога да го задържа и с паяжина, Гитаок. С паяжина. Сега върви да свършиш каквото ти казах. Добре, Есме. Еднорогът отметна глава и изцвили диво. Половината град чакаше, когато баба влезе в ланкър, а зад нея еднорогът напразно се опитваше да запъне копита в земята. Кажеш ли нещо на Лелиок, казваш го на всички. Животното подскачаше на неимоверно тънкия си повод, опитваше се да срите непредпазливите, но не успяваше да се изтръгне на свобода. Джейсън Ок, който още носеше празничните си дрехи, стоеше неспокойно пред отворената врата на ковачницата. Свръхпрегряд въздух изскачаше от комина. Господин Ковачо, рече му баба Вихрон Раф, имам една работа за теб. Той е еднорог, като гледам. Позна. Еднорогът изцвили отново и завъртя червените си луди очи към Джейсън. Никой ни в гаш не е подковал еднорог, сподели ковачът. Значи ти е дошло време да се прославиш още повече, увери го баба. Гъмжилото напираше в желанието си да види и чуе, като в същото време се пазеше от копитата. Джейсън се почеса по брадичката с чука. Знам ли? Я ме чуй, Джейсън Ок. Баба подръпваше повода, а еднорогът обикаляше в кръг. Можеш да подковеш всяка твар, която ти доведат. Но си има цена, нали? Джейсън се озърна панически към Леля. Тя се посмути. Нивгаш не ми е споменавала, отрече баба, която както винаги разчета изражението на Леля по тила й. Сетне се наведе към Джейсън, едва ли не увиснала на мятащото се животно. А цената за умението да подковеш всяка твар, дето някой ще ти я доведе. Е да подковаваш всяка твар, дето ти я довеждат. Цената да си най-добрият винаги е. Че си принуден да бъдеш най-добрият. И ти я плащаш до сущ, като мен. Еднорогът откърти една педия дърво от рамката на вратата. Ама желязо. Проточи Джейсън. И гвозди. Е, какво има? Желязото ще го убие. Приковали желязо на тялото му, ще го затрия. А в моята работа няма убийства. Никога нищо не съм погубил. Цяла нощ се мъчих с оная мравка, ама тя нищичко не усети. Няма да навредя на никоя твар, дето нищо лошо не ми е сторила. Гита, ти донесе ли ония неща от шкафа ми? Да, Есме. Дай ги тук тогас. А ти, Джейсън, просто раздухай огъня в ковачницата. Ама нали ако ковъз желязо, ще го. Че казах ли нещо за желязо? Рогът изби камък от стената на една стъпка от главата на Джейсън. Той се примири. Ама и ти влез, че да го укротяваш. Нивгаш не съм подковавал такъв жребец, без да го държат поне двама мъжаги и някое хлапе. Ще прави каквото се иска от него, обеща баба. Не може да ми се репчи. Тая твар уби стария скроб, обади се Лелиок. Нямам нищо против подковите да я затрият. Засрами се, жено, сгълчая баба Вихрон Раф, той е животно. Те не убиват. Само ние, повисшите раси, умеем да убиваме. И по той също се отличаваме от животните. Сега ми дай чувала, тя завлече беснеещия еднорог през отворената двукрила врата и неколци на мъже побързаха да я затворят. Миг по-късно удар с копито проби дупка в дъските. Ритка ли дотича, метнал на рама огромния си арбалет. Казаха ми, че еднорогът пак се появил. Поредната дъска се нацепи на трески. Вътре ли е? Леля кимна. Тя го довлече чак от гората. Но тая гадост е див звяр. Лелиок се почеса по носа. Е, прав си. Но пък тя е подходяща да укротява еднорози. Той няма нищо общо с вещерството. За какво говорите? Аз пък си мислех, с досада рече Леля, че всеки знае някои неща за покоряването на еднорозите. Намеквам ти деликатно точно кой може да се справи с еднорог, схвана ли? Тя, нашата Есме, винаги успяваше да тича по-бързо от теб. Можеше да изпревари всеки мъж. Ритка ли се вцепени с зейнала уста. А пък аз, продължи Леля, гледах да се спъна в първия корен, дето видя по пътя си. Понявгаш голямо търсене на корени падаше, та поскоричко да тупна на земята.
Искате да кажете, че след като заминах, тя никога не е. Ей, я не ми се размеквай. Без друго на нашите години е все тая какво е било. Изобщо нямаше да изтукне тоя номер, ако ти не се беше изтресал. Леля май се подсети за нещо. Да си виждал, каза Нунда наскоро. Приветствам те, моя малка розичке, обади се весел и обнадежден глас. Леля дори не се обърна. Много те бива да изскачаш зад гърба на хората. Прочут съм с това, госпожо Ак. В ковачницата настана тишина. После чукът на Джейсън заудря полека. Какво правят вътре? Очуди се Ритка ли. Не знам, ама оная гадина спря да рита, подхвърли Леля. Госпожо Ак, а какво имаше в чувала? Попита каза Нунда. Каквото тя ми каза да взема. Старият и сребърен сервиз за чай. Семейно наследство. Виждала съм го два пъти и вторият път беше, когато го пъхнах в чувала. Не вярвам някога да го е слагала на масата. Има и каничка за мляко, дето е като смешна крава. Още хора се събираха пред ковачницата. Тълпата вече запълваше площада. Ударите на чука заглъхнаха и гласът на Джейсън прозвуча точно зад вратата. Ей, сега излизаме. Ей, сега излизат, оповести Леля. Какво каза тя? Ей, сега излизали. Ей, сега излизат. Гъмжилото се отдръпна. Вратата се отвори. Баба изведе едно рога, който крачеше кротко, а под гладката му бяла козина мускулите подскачаха като жаби във врящо олио. Копитата чаткаха по кълдръма. Ритка ли веднага забеляза, че блестят. Животното вървеше като опитомено до вещицата. Стигнаха до средата на площада. Тя пусна повода и плесна едно рога по хълбука. Рогатият кон изцвили тихичко и се втурна в галоп по улицата право към гората. Леля Ок застана безшумно до баба Вихронрав. Сребърни подкови. За нула време ще се похъбят. И сребърни гвозди. Ще изтраят колкото е нужно. А тя никога няма да си го върне, ако ще да го зове хиляда години. Да подковеш едно рога, поклати глава Леля. Само ти можеше да го измислиш, Есме. Той съм правила цял живот, отрони баба. Еднорогът вече се мяркаше като петънце из полегатите ливади. И изчезна във вечерния мрак. Леля Ок въздъхна и магията се разпръсна. Е, той беше, значи. Да. Ще ходиш ли на танците в замъка? А ти? Аз, таквос. Господин каза Нунда ме помоли да му покажа дългуча. Нали се сещаш, на спокойствие. Сигурно понеже е джудже. Много си падат по разни градежи. Направо сме ненаситни, вметна каза Нунда. Баба завъртя очи раздразнено. Гита, дръж се, както подобава на годините ти. Както подобава ли? Няма проблем, отвърна Леля. Става трудничко, когато се държа, сякаш съм наполовина по-млада. Пък и ти нищо не ми отговори. За изненада на Леля, на Ритка ли и може би на самата себе си баба Вихронрав хвана архиканцлера под ръка. Двамата с господина Ритка ли ще се поразходим до моста. О, колко мило! Гитаок, ако още се полища и насреща ми, ще те перна по ухото, да знаеш. Извинявай, Есме. Тъй бива. Сигурно искате да си поприказвате за старото време, предположи Леля. Може за старото, а може и за някое друго време. Еднорогът нахлу в гората и продължи нататък, без да спира. Река Ланкър бушуваше под тях. Никой не може да прекоси една и съща река два пъти, ако ще и да минава по моста над нея. Ритка ли пусна камъче. Чу се пляк. Всичко се нарежда все някъде, промълви баба Вихронрав. И твоят млад магиосник го знае, само че го казва с глупави думи. Ще поумнее много, ако се научи да вижда той, дето е под носа му. Той иска да поостане, мрачно сподели Ритка ли и хвърли поредното парченце чакъл в бездната. Май се е увлякал по камъните. Не мога да му откажа, нали така? А кралят много се зарадва. Казва, че другите крале имали шутове, зато и щял да опита около него да се навърта учен човек. Можело пък да е за добро. Баба се засмя. А пък младата Диаманда скоро ще стане от леглото и ще се развилнее. За какво намекваш? О, за нищо. Той му е особеното на бъдещето. Може да се извърти всякак. И във всичко. И тя взе камъче. Цопна във водата почти едновременно с хвърленото от Ритка ли и се чу двойно пляк. Как мислиш, подхвана Ритка ли, дали? Някъде. Всичко се е наредило? Да, тук. Баба се смили, щом видя как се превиха раменете му. Е, и другаде също. Какво?
Тоест, все някъде му стромритка ли се е оженил за Есмерел Дави Хронараф и заживели? Баба изскърца с зъби. Заживели щастливо. Горе-долу. Доколкото е по силите на човек. Ти пък откъде знаеш? Прихващах помалко от спомените й. Тя ми се стори щастлива. А пък на мен не е лесно да се угоди. Как успяваш? Старая се да върша свястно всичко, с което се захващам. А тя каза ли ти нещо за... Нищо не ми е казвала. Изобщо не знае, че ни има и нас. И не дай да ме разпитваш. Предостатъчно е да знаем, че всичко се случва все някъде, нали? Ритка ли се ухили малко измъчено? Той ли е най-доброто, което можеш да ми кажеш? По-добро няма. Общо взето. Къде свършва всичко? Звезда в една лятна нощ двойките се разотиват по пътищата си, а между дърветата изсветлява аленещ сумрък. Дълго след края на празненството в замъка се чуват приглушен смях извън на камбанки. А от към хълма, само мълчанието на елфите. Звезда, когато драмописецът Хуел се изтърси на другия ден заедно с цялата си трупа, разказаха му происшествието и той го записа. Но после махна моментите, които не подхождаха за сцената или бяха прекалено скъпи, или му се сториха невероятни. Каквито и да бяха подбудите му, нарече пиесата «Укротяване на проклетата», защото никой не би пожелал да гледа постановка с заглавие като разни случки от една лятна нощ.